Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Хаусбранд. За тези, които разбират. Здравейте, здравейте, уважаеми! Ей, много готина музичка. Като за фон, като за петък. Като за последно. Завършихме се в текста, като за последно тази седмица. Така да го направим, нали? Нека, нека се видим по-неделник отново. Сега, Дани, 17 ноември. Та дата винаги сме свързали с едни супер емоции. Поне хората така, които сме на малко повече от 30 години, защото ще те върна 30 години назад. Сега ще видиш с какви славни моменти и после ще коментираме пак същите славни хора, моменти. Но от снощи. Последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернаро Лама. Костадинов влиза наскоро, да видим Израел! И гол! Ето, Господ е българин! Не зная какво става тази вечер в Париж, уважаеми зрители. Невероятно, 50 000 души са като попарени. Българите се прегръщат редовното време и изтече Емил Костадинов с великолепен удар. Простреля Бернар Лама. Всички тези думи, които казахме до тук, с шанса, с спортното щастие се спътнаха. Иска ни се сега само едно. Лесли Мотрам. Иска ми се веднага да свири и последния съдийски сигнал, защото вече една минута се играе повече от тези 90, не зная. Вие как се чувствате в България, но аз просто трябва да спра, защото иначе сърцето наистина може и да не издържи в този велик миг. Не спирам да се зареждам с тия кадри и направо настръхвам. Както каза Мичмана, трябва да спрем с това, защото сърцето може и да не издържи. Да. И, точно преди 30 години, Дани, на тази дата, Господ бе обявен за българин. За съжаление, сега ние знаеш, че много не обръщаме внимание на... Не, че не обръщаме внимание, но не акцентираме в нашето предаване на тежките и натоварващи събития, които и без това са ни ежедневие. Но снощи част от тия хора, които сега са в управата на Футболния съюз, и самия Емил Костадинов, герой от Парк де Пренс преди 30 години, срещу начина, по който те управляват Футболния съюз, имаше страхотни протести, брожения, които завършиха с блъсъци с полицията и нещата, които всички видяхте по новините и ще продължат да се коментират едните дни. Някак си се опитваме да представим и другата, така, да. откъде са тръгнали тия хора и защо всъщност сме ги обичали като футболисти. Така, иначе, днес юбилей от този паметен миг. 30 години. Ако трябва да правя такъв ретроспекция на годините назад, бих казал, че са минали 10, 12, 15 години. Така ли? Това ли е твоето усещане? Да. Уви, са минали 30, както казваш. Да, хубав юбилей. Добре го представи по добър начин. Аз също казвам здравейте на нашите уважаеми зрители и ще кажем за днес, за 17 ноември, че е ден на студентите. Но не е онзи ден на студентите, 8 декември, за който сме свикнали да чуваме, а именно 17 ноември като ден на студентите, защото се свързва с различни протести през годините. На студенти против военни действия. Да. Всички тези студентски протести са били смазвани жестоко от военните сили. Много хора умират, много деца бих казала, защото са студенти. Ами да. Да. И хиляди са затворени в концентрационни лагери. Да. В Гърция е официален празник, а в Чехия и в Словакия това е ден на свободата, защото оттам на този ден тръгва нежната революция в Прага. Гледай колко това направо хиляди хора. Да. Това са точно, мисля, кадри от протеста, който поставя началото на нежната революция. От Чехия са тези кадри. Хубаво е така, когато се обединят и се надигне срещу сега очевидно неправда, нали, войни и там каквото спомена, но някак
И с протестите от вчера и с тия сега, за които отбелязваме днес като студентски ден, трябва да стигне ножа до кокала, трябва вече много да ни се прекърши вратата, да се обединим, да се надигнем и да възроптаем. Да. За тук ли говориш? За България ли говориш? Не само за България, за всички народи, навсякъде се случва това. Да. Знаеш ли, сещам се за филма, то няма толкова общо, но се сещам за филма Суфражетки. Гледал ли си го? Суфражетка, мисля, че се казва. Казва, това са жените, които се надигат, еманципацията тръгва от тях. Та, никой не ги забелязва много време. И суфражетката, за която се разказва, всъщност се явява пред кралицата на едни конни надбягвания и за да се забележат тези жени, тя се мята пред един кон с един плакат. Да я стъпче коня. Точно така. Да. Саможертва. Да, това, което казваш ти, да, трябва да стигне до там, че някой да обърне внимание на тези неща, което от една страна е жалко. От една е жалко, но ето имаме такива дни, в които го отбелязваме и дано за напред не се случва. Сега, малко по-позитивно и се връщаме у нас началото на първия ден на четенето. Една днешна дата в България. Ето, сега ще се случи това събитие. Организаторите са от фондации Четене, детски книги, както и сдружение Книги за четене. Инициативата, Дани, ще бъде в цялата страна. Мотото на събитието е четенето дава възможности. Всичките хора, които са застанали за тази идея и се поднесли така, че да стане достъпна за нас, твърдат, че теченето не толкова, но четенето е фундаментален процес, който те определя като личност, развива способността ти да мислиш, да бъдеш актуален, просто адекватен. Абсолютно един развит човек. Сега ще ти цитирам. Четенето е ключова дейност, чрез която можем да променим средата, в която живеем. Той е в основата на мисленето и от него зависи дали хората ще развият потенциала си, дали ще вземат адекватни решения за себе си, близките си и въобще другите, цялото общество, дали ще се поддават на манипулации и дали ще толерират неравенствата. Четеш, да се информираш, да си запознат. Това са думи на председателя на фондация Детски книги Валентина Стоева и по думите й, четенето е пряко свързано с демокрацията, въобще с добруването на човешки род и силното гражданско общество. Да. Знаеш, имаше едни колажи, се въртяха много в интернет, на двама души, един срещу друг и главите им сякаш с страничен разрез да видиш вътре. Тази, която е изцяло с мозък запълнена, човекът е един спокоен, удохотворен. Тази, която е с малко мозък, човекът крещи и просто е като... Да. Така не е добре изглежда, да го кажа меко. Да, и може четящия човек и осведомения човек знае много повече и е много по-спокоен това, което ти казваш и в него няма страх, защото той може да обясни различни събития, случки, феномени и така нататък по научен начин. И не само по научен, той е осведомен. Той знае за какво става въпрос и страха не може да остане в него. Да. Затова четете. Аз съм много съгласна. Знаеш, че подкрепям всякакви инициативи, които подкрепят културата, изкуството под всякаква форма. Да. Сега обаче ще ти кажа за днешния 17 ноември, именно за Световния ден на недоносеността. Добре. Над 15 милиона бебета се раждат преждевременно всяка година. Това са проучвания от преди няколко години. В Европа са над 500 хиляди. Също така в България статистиката също е тревожна. 6 хиляди бебета годишно се раждат твърде рано. Да. Това означава, че недоносените бебета представляват най-голямата група пациенти сред децата, а броят им продължава да нараства. По-тревожното обаче в случая е, че освен, че продължава да нараства техния брой, намалява раждаемостта. Което, нали, не на стига, този ден... Не стига, че едното е високо пък. Точно така, да. Много е голям броя на бебенца, родени под 1000 грама, под килограм. Под килограм. Което е изключително малко, ти много добре знаеш, а пък финансите, които могат да достигнат 2000 лева за един ден за гледането. За грижата за едно недоносено бебе в България. Ден. Може да достигне до толкова. Да, затова 17 ноември е важен ден за отбелязване, защото трябва да се знае, трябва да се говори за тези неща, освен с хората, освен с жените, така и с специалистите, за да бъдат напълно наясно по какъв начин може да се предотврати това. Или поне да намалее. Да.
Еми, пак стигаме до четенето, до информираността. До четенето, точно така. Ето, да. За това са тия дни сега да обърнеш внимание, да провериш какво става. Много хора съм сигурен, че не са наясно. Сега отбелязваме определен ден. Да, запознат си с проблема, но повърхностно. Факт е, че имаме начин и ние да помагаме. Има си платформи дарителски, има дори с така сапорт, с енергия. Сега, айде, на 17 ноември всички да изпратиме положителна енергия и най-добри пожелания такива, основно за здраве, но трябва и енергия, трябва и просто съпричастност към родителите на тия недоносени деца, самите бебета, разбира се, специалистите, които се грижат за тях, но, разбира се, са важни и финансите. Каза колко може да се, то е устойностено някак, че тази грижа достига до 2000 лева. Айде да не е максимума, 1000 да е, пак не е малко на ден. Един от начините да помагаме е с SMS-ите, тези дарителските. За тази платформа, която се казва, сега ще объркам как се казва, но тя касае недоносените бебета. SMS е с текст DMS Bebe на 17777 номера. Това е такъв популярен номер и само текста определя каузата, за която дарявате. 17 ноември ще го запомним, така 17. Да. И 3 седмици. И 3 седмици. DMS-BB. Ние ще изпратим със сигурност в рекламите. Да. Призовавам и хората от Русе да изпратят SMS-и за недоносените бебета, но и да имат готовност за предупреждение с тестване на системата за ранно предупреждение. Ма пак чакай, че пак SMS-те ли? Не е SMS-те. Този път ще бъде чрез сирени. С сирени. Да, да знаете, няма страшно, ще бъде само предупреждение, ще бъде тестване. Да. Не е нещо, което да ви притесни, но го имайте предвид, ще има гласови и звукови. Значи, Русе, внимание. Чували сме ги и тук тия тестове на сирените. Да. Защо е този глас стряскащ пак да дойдем от това? Нали си забелязала диктора? Внимание, внимание. Да, да. Извършва се техническа проверка и той, докато ти го каже това, ти си се опикал, докато панирал. Разбереш, че е техническа проверка. Нали? Mm-hmm. Що не каже, хей, здравейте, това е проба, спокойно, нали? Някакси така, айде да не е лигаво поднесено. Но... защото имат този запис. Защото е запис от 85-та година. Да. Ами, нищо. Сега, също прочетох, Дани, че ще продължават, аз за това те питах за SMS-ите, ще продължават в нови градове тия пробите с SMS-ите. Така ли? И тази система, да. Така че пак очаквайте. А пък с нашия човек Емил Николов, на който му блокирал телефона, вчера говорихме за него. Остана с него. Да, ако сте пропуснали това, 1000 SMS-а получил човека от системата за предупреждаване през телефона и телефона му блокирал. Той се опитал да се оплаче, така че подал, да не е оплакване, но запитване. Чакай, че сега тя формулировката беше доста оплетена, но това е службата за противопожарна аварийна безопасност при бедствени ситуации, гражданска защита и дъгъда нещо. Такова е съкращението. Така иначе е отговорна служба. Те обаче са му взели при сърце проблема, разгледали се случая, защото това са смисъла на тестовете, точно това, нали, да се види как работи. И се излезе с решение, отговор към него, че тъй като неговия апарат, буквално физически телефона му е апарат, който не е за европейския пазар, българския в частност, нещо, системата не може да отчете спрямо софтуера на телефона и той постоянно продължава да получава тези съобщения, тъй като системата е така разработена, нейният алгоритъм, при получаването на SMS, примерно от твоя телефонен номер, ако повторно се изпрати същия текст към тебе, алгоритъмът разпознава, че ти си вече предупреден, и не позволява това визуализиране на екрана, което то, нали, ти се лепва на екрана текста и почва да бръмчи по гаден начин. Да. Тази система при неговия този апарат не работи, което най-вероятно обаче ще се случи и на други, защото едва ли само този човек е с телефон, да кажем, от Канада или от Щатите, или от някакъв друг пазар, японски, примерно. Ще видим какво ще се случи, но факта, че го имаме като казус, значи трябва да доведе до някакво решение. Ще свикнем с нововъведенията. Лека по лека. Еми, ние по принуда. Да, понякога е по принуда, но искаш, не искаш, това е. Да. Но пък вие може да прекарате един прекрасен уикенд в Нощ на музеите в София и не само в София, ще се случи в 14 града в България. Добре. На 18 ноември. И чуй какво казват организаторите на Нощ на театрите в България. Да.
В театъра сме разделени на играещи и гледащи, на зрители и роли, на актьори, автори и режисьори. Но тази нощ ние сме спектакълът и публиката. Завладени от театъра, ние слагаме театрална корона и разбираме, че всяка роля е различно царство. Както ти наскоро спомена, сега ще повторя. Сега ще повторя, че ще могат да се срещнат публиката с актьорите, с режисьорите, да дискутират, да коментират и по този начин да се свържат в едно, както са го написали те в тяхното изявление. Ти си ми казвала, че като част от артистите на сцена, това е зареждащо за тях. Да видиш обратната връзка, да. Особено положителната, разбира се, макар че след ще има някой да измрънка сигурно нещо. Със сигурност така и за актьорите. Защото знаеш, че като си на едно представление, ти може много да се изкефиш. Имаме един актьор популярен, Иван Юруков, Народния театър играе. Жестоко симпатичен ми е. Просто и всичките роли, и като човек, много, много ти е приятен. Знаеш, някой човек просто... Аз нямам възможност да... Аз се запознах с него, когато бях в на кафе. И от тогава така следя неговото творчество. Сега, хода на представление, супер ме кефи. Аз нямам възможност да отида да му кажа: Иване, браво, това ме изкефи, което абсолютно откровено дава моето мнение, а за него сигурно ще е приятно, зареждащо, нали, да знае как е в очите на публиката. И благодаря на ето такава инициатива, нощ на театрите, например, аз мога да отида и да кажа на театрите, Иване, здрасти, или Дарко, здрасти, или който там те кефи, въобще да си кажеш мнението. Хубаво е така. Някакси и те стават публика, и ти ставаш, а ти не ставаш актьор, но поне ставаш част там от групата. А се преживяваш така с тях. Да. И когато се преживееш нещо, което се е случило на сцената, след това го обсъждаш, питаш ги: вие как се чувствахте, как излизаш? Да. Поне за мен да е, тези са въпросите, които аз бих искала да задам. Ами сигурно всички биха искали да задават, а ние какво си задаваме сега? Кой полицай, кой пребил, кой протестираш, пребил полицай? Това защо е, онва защо е. Аз имам чувство, че не обичаме да ни е скучно и уредено. Ние искаме... Аз имам чувството, че не обичаме да сме щастливи и спокойни. Да. Нали, точно то същото, равно, да. Да. А защо не обичаме, когато имаме всички компоненти? Имаме, ама не им се кефим. И искаме просто тръпка, изнервеност, да обясниш някой какъв е глупак, да си недоволен от това, да... Да. Затова аз се обръщам към нашите зрители и казвам: бъдете доволни, бъдете усмихнати и бъдете позитивни, защото това ни движи напред. И това ни кара да бъдем спокойни и щастливи. И е заразно, нали? Заразно е. Разбира се, че е заразно. Ти това го казвам малко като завършек на предаването. Да не мислиш днеска петъчно, пак по-раничко така да... Не, просто след малко тръгвам аз. А, ти ще тръгваш? Да се каже. Добре, аз ще остана в компанията на зрителите. Сега ще ви кажа... Ние и там сме в една компания, за социалните мрежи ще говоря. Оказва се, че социалните мрежи, след проучване е установено това, Дани, са признати за най-основен, макар и на момент и спорно достоверен, източник на информация. Новините, които ежедневно се осведомяваме, ние ги научаваме оттам. Ползва се за източник, на който вярваш. Явно, докато си скролваш там, прочетеш това. Тук много е тънък момента с отсяването на фалшивите новини. Начин на поднасяне, начин на интерпретиране. Да не говорим, че пък има статии, които те ти дават наклон направо на... Как да мислиш и как да мислиш, приемаш новината. То не е просто факта представен, а е гледна точка вече, което е кофти малко. Но вярвам, че всеки сам може да... Няма да кажа, всеки сам се преценя. но всеки сам се преценява и може да определи кое да, кое не. Сега, обаче, какво се случва с тия социални мрежи? Всички ползваме. Да. Почти всички, айде тия да не сме такива... Не бе, доста голям процент, да. Да, почти всички да кажем. Има едни европейски органи, които следят за... регулация на въобще на целият този поток информация, пък печалбата от рекламите, къде се генерира, пък какво се случва. Нали? Това е един много сериозен механизъм за въздействие в социалните мрежи. Господин Зукърбърг, например, като собственик на компанията Meta, Facebook и Instagram, и сигурно и още някакви приложения, които сега децата ползват, аз не знам.
Така че твърди се, че данните, които там предоставяш за покупка, за таргетиране като рекламен такъв потенциален клиент, те могат да бъдат използвани по какъвто начин си прецени тази компания. Mm-hmm. Те вече разполагат своите данни. И се налага една европейска директива, която ограничава тези дигитални платформи да събират толкова информация. Те стават по-мощни от разузнавателна агенция в един момент. Прави един хитър ход Зукърбърг и Сие, така, с който казва: окей, това няма да бъде доброволно предаване на данни, ще направя Facebook и Instagram платени. И вероятно милиарди хора почват да пропищяват от това, нали? Защото има и пристрастени към това хора, да не говорим, че наистина всички ги ползваме. 10 евро ще бъде цената за да продължиш да ползваш тези програми, 13 евро, ако го ползваш през мобилно устройство. Mm-hmm. Без по един цент там, така са направени търговски цените. Европейският комитет, който защитава наши данни, решава, че компанията Meta се нуждае от ясното съгласие на своите потребители. Да. Тоест ти задължително трябва да кажеш: да, добре, подписвам се под това, ето. Кой съм, mm-hmm. нали, ето моето лице. И те правят този хитър ход, с който казват: платформите ни стават платени, милиардите хора изревават не, да. И те казват: ако искате. Mm-hmm. Тоест, ако искаш да си запазиш данните, плати си. И ти минаваш в другата графа, в която не те тормозят за реклами, за анкети. Да. Ако искаш да ползваш безплатно, ще продължиш да цъкаш там тикчетата, да ти отбелязват. Да, искам, не искам, и ще си бъдеш и ще си бъдеш в архивите. Да. Хитър ход, който за момента, нали, парира mm-hmm. нещата, да видим сега това ще продължи. Mm-hmm. Но като нищо, ние трябва да сме подготвени за това, като нищо след някакви години, нали, защото тия компании в момента печелят само от реклами. Може да станат платени и за потребление. Може. Точно така. Нали си виждал, не знам дали си виждал, да е една снимка на целия свят, всичко е оцветено в жълто, само България в червено. И пише: не давам на Meta да ползва личните ми данни. Точно така. Така че ние ще поведем. Ние не даваме, да. И ми никът не даваме, оставаме без Facebook и без Instagram. И... Не, пак ако можеш да ги ползваш. Да, от една страна може би е супер, както казва Иван. От друга страна не мисля, че ще останем без тях. Просто ще ги ползваме с тикчетата и с рекламите, с които използваме. Обаче сега чуй нещо друго интересно, което е един супер популярен спортист какво е направил. Да. В неговия личен живот се ровят непрекъснато. Непрекъснато се пишат неверни или верни неща, които са от наистина личен, от личния му живот. Да не е Боби Михайлов. Не е Боби Михайлов, говорят и за Роналдо. За да прекрати това, той купува медията. Тя се е казвала Кофина медия, след това се казва Експресаро Ливре. Така, на всеки един от служителите дава по 1250 евро като бонус и в знак на благодарност и да бъдат сигурни, че те ще останат на работа в медията. И всички са спокойни, не му роват в личния живот, медията е негова, управлява я както иска. Чакай сега. Виждаш, ами какво, намерила е изход от ситуацията? Абсолютно, да, и то така има възможност. Еми, угажда си, нали така повече, имам пари, угажда си. Еми, това е готино, те са такава сигурно като жълта медия нещо, или какво? Ами, някаква такава жълта, по-скоро... да. Ами, за да роват в личния живот и това да са им основните новини, те предполагам, че не само в неговия, но явно са минали всякакви граници. Да, и той какво казва, чакайте, ще ви купа да... Чакайте, ще ви купа да аз да ви кажа какво да пишете. Вие да ми казвате какво... Ама сега дали ще им казва, дали ще ги цензурира. А те, примерно, ако това им е, нали, метода на работа и се роват сега, примерно, в личния живот на крал Чарлз, да кажем. Така. Той какво ще... Той дига телефона, казва: Роналдо, бе, все пак сме си, нали, приятелчета. Или там, де да знам, някой, който му е близък. Директно крал Чарлз го купува от него. Ага, и то печели, да. Да, и така, значи... се завърта се колелото и всички печелят в крайна сметка. Доста добро предложение даваш тук и на родните бизнесмени. Вижте как могат да се префърлят тия медии, например, и всеки да си продава с някаква печалба. Да. И накрая какво? И накрая не знам какво. Дай да си видим късметите. Да видим дали днес имаме нещо от плажа.
Тия късмети нямаме, да, нямаме някакво фиксирано време за тях. Само ме изненадваш, като го кажеш. Да. Сметите, добре, че... Ами трябва да има изненади малки. С треперещи пръсти разгръщам. Не. Аз ще съм тогава. Всяка история има своя край, но в живота всеки край е само едно ново начало. От филма «Градски момичета». Да. Вчера помниш ли моето късмет, че беше рая не е място, рая да, е миг, така да. От филма «Плажът». Да. И си казахме как може да се пада този късмет толкова да, път да, така. Да, да. Изхвърлихме го. Да. Не го прибрахме, изхвърлихме го за втори път този късмет. Mm-hmm. А слушай днешния ми. Раят не е място, раят е миг. Сериозно ли? Почувстваш ли го? Той живее завинаги в теб. От филма «Плажът». Какво става са? А, сега ми хрумва. Ти ми го оставяш всеки ден толкова късмет. Не. Моля ти. Аз се ангажирам от другата седмица, аз ще раздам късмети. Добре, ти ще ги раздаваш от другата седмица. Зами готова да си го имаш и ти. Да, благодаря. Искаш ли да. Прочети за. Да. А, така. Да. Да за утре, за утре други, ще се видим след рекламите си. Сега ти, рая не е място, рая не е миг. В началото започнахме шарено, имаше всякакви новини. Okay. Да, и продължаваме. Винаги е шарено при нас. Да, и продължаваме шарено с най-различни кулинарни фестивали в цяла България на различни традиционни храни и не само традиционни. При нас е Стоян Стоянов от инициатива Културни фестивали на България. Здравей, радваме се да те видим. Фестивали. Да, кулинарни фестивали, аз се радвам. Благодаря ви за поканата в новото предаване. Много е интересно и аз го гледам с удоволствие. Благодарим. Лятото беше много наситено на кулинарни фестивали, особено тези, които ние подпомагаме и следим. Това са кулинарните фестивали на традиционни храни. Особено след тия години, които имаше застой, заради COVID, заради да. Други неща, сега хората просто се... С нови сили. Отпушиха да пътуват. Аз, както всеки път казвам, България е много малка. Тоест, дори да отидеш от тук до Добрич, дори да не ти хареса събитието, на което си, има толкова много места наоколо и приятни места, и захапвани, и забележителности, които да посетиш. Така че хората се впускат заедно със своите семейства без проблем. Имаше няколко така интересни и много знакови фестивали, особено в края на лятото. Единият от тях, с който така отдавна си работим, беше фестивала на Мамалигата в село Нова Черна. Това е близо до Тутракан. Да. Той е фестивал, който е с повече от 10 годишна история. Голямо веселие се получи, имаше известни майстори, имаше много местни хора, които готвиха. Имаше хора от Румъния, които правиха Мамалига, пък неща, които са свързани. Аз ще те прекъсна, защото изобщо не мога да се сети какво беше Мамалига. Ми не се сещам сега в момента. Мамалига, това е българския качамак. Да. А, да. Добре. Да. Те си го наричат Мамалига, защото много хора от този край Тутракан са преселници от българските земи в Румъния. Да. Преди повече от колко 80 години имало така размяна на население и така нататък. А те си го наричат Мамалига. Да. Италианската полента. По същия да. Начин и доста други. Но те си имат наистина такива интересни местни особености. Как я правят, как я режат с конец, какво слагат в нея. И всеки представя своя прочит, как се приготвя. Точно така, ли? Така да. И то най-ценните фестивали, подобни на техния, кулинарни фестивали на традиционни храна, всъщност са тези, където местните хората от района отиват, показват. Имаше състезание за най-добри майстори на Мамалига. По време на самия фестивал ние решихме да направим нещо, което не бяхме правили до тогава. Една детска работилница за точене на дрипава баница. Нашите приятели от село Върбица в Горна Оряховица, където имат фестивал на дрипавата баница, дойдоха голям екип, но флагмана доайена беше баба Стефка, която вече трябва да е на 84 години. Имайте предвид, че тази жена 2 часа не седна, 50 деца ги учеше как да точат, как да разточват. Това е било и за нея зареждащо. Да, тя е много зареждащо и за нея. Им разказваше как е било в миналото. Нали. Тази мома, която имаше и момчета, които точиха, нали. Да. В България готвачите също са и мъже. Доста, но тя разказваше, че всъщност тази мома, която е точила най-тънката кора, без да я скъса, е била най-търсена така
от не толкова от младежите, ами от майките на младежите. Ага. Нали? Когато си ги... Ще вземеш тази. Да. Най-работната, най-добре. Да, да, да. Обаче, Стоян, извинявай, тук аз ще прекъсна сега. Аз знаех какво е мамалига, но не знам какво е дрипава баница. Дрипава баница е една баница, която се прави с кури, които са накъдрени. Тоест, те се остават да изсъхнат и стават... Как да кажа, става по-бухнала и по с по-такава обемна. Раздърпана, да, точно така. Дрипава, да. Те си имат и една местна приказка за това, но те не е толкова за телевизията, че вече навлизаме в други неща, но да. Легендата е, че всъщност едно време царя, когато е пътувал там, единственото нещо, което можело да го отбие от пътя, било баницата. И то дрипавата баница. Имаше още много интересни фестивали, на какво ли не, но това, което ми се иска и да посоча, сбъднахме така една отдавнашна мечта да направим близо до София нещо, което да има кауза и нещо, което да бъде с голяма фолклорна и кулинарна част. Това беше един празник за децата, в подкрепа на децата от училището в Горна Малина. Там 15-20 деца, които са без родители, които са с по-малки доходи и всъщност хванахме се някакво ентусиасти, Славина Луканова, Лъчо Алев от Чеканчево и направихме там един празник, където се готвеше на живо няколко неща. Свински пръшки с лук, да. Страхотна рецепта. Велико! Имаше и приятел на шеф Лъчо, италианец, който е работил с него, имаше и други помагачи. Имаше и малко така средиземноморски уклон, където правеше той пилав с миди, т.е. ори с миди. Различни сетове. Различни сетове, да. Имаше и боб по смилянски, смилянски фасул. Нашите приятели от село Смилян, които същия ден им беше техния голям фестивал на смилянския фасул, бяха ни дарили 10 кг фасул, което е като злато, да. Точно така. Да, имаше над 15 фолклорни състава, които пяха, свириха на площада. Празник. Имаше благотворителен базар и в крайна сметка, нали, успяхме да съберем 7500 лева да дарим на тези деца, което Браво. Беше вау. И хубавото беше, че обикновените хора даряваха, идваха, купуваха или пък пращаха някакви продукти, които се продаваха, но в основата на това нещо беше и кулинарията, което, нали, близо до София. Да се направи нещо така интересно. Има още много интересни фестивали, които се случиха. Не знам дали ще ни стигне времето, но искам да ви обърна внимание нещо, което предстои другата неделя и което ние организираме. Да. Ние така подкрепяме много от тези кулинарни фестивали и видяхме, че най-добре е да доведеш хората на място, майсторите, които да готвят в някои от големите градове, дали ще е София, дали ще е Русе, дали ще е Пловдив. Ние ще го правим в София. Да. И всъщност всеки да може да опита да си поговори с тях и след това да отиде на техния фестивал. Решихме, ние така винаги търсим някакви интересни, по-малко познати храни, общности. И от дума на дума с наши приятели успяхме да идентифицираме една такава общност. Това е общността на славоните. Не знам дали сте чували, това са 3 или 4 села в община Долна Митрополия над Плевен, на север, между Дунава и Плевен. Които от преди 100-120 години са преселници от днешните земи на Словакия. И там хората си ги наричат славони. Те си имали и словашко училище, имали си кмет, който е бил словак и все още, въпреки че 50-те години част от тях са се върнали в техните земи, си живеят, имат много интересни носии, които ние виждаме сега в Словакия, Чехия, в Банат. Имат ястия, които са близки до банатската кухня, но не само. Аз ще ви издам такава една тайна. Ще имаме алушки, те така ги наричат. Галушки, ще имаме една много интересна супа. Това ли е шамлоа галушки, което му казваме, или е друго? Да, това е от банатската кухня също. Имаме кюфтенца, супа и още други много вкусни неща. Ще идват 20 дами от там, които освен ще готвят на живо тяхната традиционна храна, да. Ще ни ги попеят, ще бъдат така в техните носи. Адски интересно и хубаво е. Да, така, много хубаво звучи. Ви каня с удоволствие в... 26-ти ли се падат? На 26 ноември, неделя? Пред НДК. Да, неделя от 12 часа ние сме част от фермерския фестивал София. Да. Там има много хора, които продават своята собствена продукция. Те знаят, чакат ни. Супер. И така.
Друго нещо, което е интересно, да отидем да скочим към морето, един празник, който се провежда за трета поредна година, това е в Созопол, празник на усолената риба. Не знам дали сте чували за него. Местни ентусиасти с общината, разбира се, Ротари клуба, го правят и предлагат много интересни и хубави... Пак всеки по своя начин, който е приготвил. Да, има кулинарен конкурс, всеки може да си покаже неговата усолена риба, има награди. А кой ги оценява, Стояна, тия неща? Обикновено жури, има хапа. Жури. Да, има жури, което да кажем, че се опитват на повечето места да бъде, нали, безпристрастно жури. Обикновено в това жури трябва със сигурност да има някой такъв професионалист, готвач. Все пак да може, нали, да оценява някой човек местен, който се ползва с добра репутация и човек от организаторите. Да. Много е трудно. И да са гладни тия хора трябва. Да, много е трудно, защото след първия, втория, третия щанд, след като минеш, нали, ти си пробвал малко, ама почваш вече да се засищаш. Да. Но те пък и организаторите, както и ние, когато правим кулинарни празници, винаги предвиждаме и нещо за душата, нещо мъничко за пиване, така по-лесно да го прокараш. Да. Супер. О, прекрасно. И за да стане празник. Да. Да стане празника. Още какво се сещам, сега тази събота и неделя има интересни празници. Има един празник на зелето в село Ряховците, мисля, че община Севлиево, което е сравнително близко и до Наскоро София. Спорихме кога се слага киселото зеле, кога се слага киселото зеле. Ние, тъй като има в Петърж, близо до София, да. Той мина миналата седмица празник. Имаше още един празник в едно в Карловско село Дъбене, които са известни със своето зеле. И така се заровихме да прочетем, да видим малко повече. Нали, казват по Димитров ден. Да. Обаче, да, за съжаление, климатичните промени... Измениха се. Изменя се и всъщност трябва да се сложи зелето, когато, да, когато има... вече така по-застудяло време, защото много бързо може да се вкисне, да се пресече. Абе, сега идва студ, не сте закъснели. И сега да сложите, нали? Ще може да стане. Като казваме кисело зеле, се сещам за един много вкусен празник, който обаче през февруари или началото на март се провежда в едно русенско село Бабово. Да. Не знам дали сме си говорили за него преди. Той е празник на... т.е. те правят една чорба с месо и с сок от кисело зеле, което става божествено. Значи, миналата година в Горусе ни готвиха бабовска чорба. Значи доста такива си набелязвам вече за посещение. Стояне, знаеш ли, скоро имахме тук един разговор. Сигурно някои от тия фестивали ги има само тук у нас. Сега ползваме, нали, чужди кухни, неща, които са приети. Можем ли да отличим 2-3 ястия гозби, които са само български? Трудно би било, но е възможно. Да. Нали, първо да отворя скобата, че нашата кухня е балканска. Да. Нали, има много заемки, особено в общините и земите, които са близо до Гърция, Турция, Сърбия. Това е съвсем нормално. Скоро си говорихме с приятели за това и всъщност едно от нещата, които е, така да кажем, типично българско и се прави в много села тук в Северна България. И Плевенско, и в град Левски даже има там празник такъв. Това е пълнената чушка. Нещо, което, нали, по начина по който е пълнят, дали ще е с месо или без месо, но България си обичаме месото. Нали? Обикновено се пълни с кайма. Пълнената чушка е нещо, което е така типично за нашите... Аз мислех, че е турско това. Има го, но... имам предвид, че не е заемка от някъде другаде. Т.е. там си е, те си гледат червени чушки, изсушават си ги, дори и пресни, нали? Пълнят се и така. Има хубав празник, който е в края на лятото на пълнената чушка в град Левски. Ама ти като слушам, ти си прекроил цялата страна на души и на шир всички. За съжаление, ние успяваме навсякъде да отидем. Някой път се дублират, някой път ние имаме доста работа. Отдавна ни се иска и вече имаме някакъв кръг от съмишленици покрай нас. Имаме и подкрепа, нали, така, и от организации, от хора, които милеят за българското. Да направим така, че за всеки един такъв да се фестивал всеки. Да може да изпратим някой, който да усети атмосферата, да ни направи някакви снимки и видеа, да ги публикува. И всъщност да зарази и другите. И това тази година, 2024-та, ще го направим. Защото е грехота просто. Да, така е. Нека да се популяризира, да се кандидатираме лекичко и ние като част от жури, например.
хап, да, аз... пробички, ти си на пръшките с лук, там ще, да. А, там ще дадеш обективно оценка. Или на гъканите пиперки. Гъкани пиперки са пълни чушки, да, не? Да, точно. Виж как права. Да, браво. страхотно, обаче пак сега и нашите зрители и ние малко да се потопим в тези кулинарни добре фестивали, да видим малко кадри оттам. Да покаже всяка умение. Сякаш аромата дойде тук, да, от тенджерата, така като разбъркаш. Тези кадри бяха от нашия празник Странженски гозби с нашите приятели от Малко Търново, които 16 човека дойдоха. Да. Беше 6 ястия сготвиха, направиха ни чудна агнешка чорба, които трябваше, счупихме един сатър да агнето да остееме, да го накълцаме, защото там го правят по интересен начин. Кълца, но не, т.е. не го обезкостяват, ами така във всяка супичка да си има едно парче с кокал, да, агнешко. Да. Сега дали взимате под внимание, започнаха постите, има ли такава промяна в фестивалите в този период? Примерно, само седи каква си насочено? Фестивалите са по-активни в, как да кажа, пролетно, летния сезон, да. Сега също, и това е проблем до някъде, защото много са по едно и също много време. Става, да. Хората се дразнят редовно, тъй като ние вече в социалните мрежи имаме общност над 50 000 човека, да, които се интересуват. Всеки път това са обвиненията. Що не ги обявяваме събитията по-рано, но някой път и ние нямаме тази информация. Да. Просто организаторите не го обявяват. И другото, което е, нали, всъщност имат някакви вече конкретни въпроси. Имаме така, есенния период е малко по-студен, малко по-но, но има хора по страната, които техните традиционни празници, дали ще е курбан, дали ще е нещо друго, от години си ги правят и сега. И реално погледнато, есента е страхотно време и за пътуване. Климата се смени. Кога ли е есен вече? Знаеш ли какво се сещам сега за... Да. Ти сигурно ще потвърдиш, Стояна. Имаме едно, как се нарича това, зелено сирене ли се наричаше? Едно сирене се има. Той е само при нас това. Само друга при нас. Няма. И да, всъщност ние преди месец правихме, бяхме съорганизатори на една вечеря с тези зелени сирена и други сирена. Те са брънза от Родопите, стомна, такава сирене в стомна, което се прави в Тетевен, където беше и празника на домашните сирена. Това са сирена, които, нали, може да дегустираш, те не се продават, но са много интересни. Бутикови. Имаш сирене с шафран, с... други билки и такива неща. Голям мерак ни е да направим и в София един такъв празник. С много и различни така, демонстрации и възможности за опитване как се правят такива неща. Супер. Вечерята беше с на много високо ниво с такива шеф-готвачи, интересни с традиционни продукти. С изискани непца, така да го кажем. И за там трябва изискани непца, както виждаме. Какво така, се приготвя? Какво виждаме в момента? Тук ни правят прочутия странженски зелник. Това са... Да, слагат зелени, щир, лапът, всичко, което има в градината. След това го, нали, се пече и на фурна, става наистина много вкусен. Аз, тъй като и аз съм от Бургас, въпреки че отдавна живея в София, си спомням, нали, как са два вида гол зелник и такъв по-дърпан зелник. Сега, като си говорихме, се сетих всъщност, че за празника на Смилянския фасул бях, ние ги познаваме, ходили сме няколко пъти, е бил посетен от 7000 човека. Представете ли си какво значи това в рамките за България в едно
познато, но не толкова голямо село, близо до Смолен. Така е. Да. А той е защитен или бъркам? Смилянския фасул. Не беше ли? Смилянския фасул, да, той е с защитено наименование или точната формулировка, ще ви изложа. Да, пак е уникален за нас. Да, всъщност да. Местните хора, местните производители, те са се събрали, минали са тая цялата процедура и са получили една защита на европейско ниво, да. Което им позволява нали, все пак да не се появяват ментета и други такива да. Неща, защото там по цялата долина на Горна Арда микроклимата е много интересен. Фасула става по съвсем различен да. Начин, отколкото на други места. Ние сме канили майстори от Смилян, които готвиха в София. Канили сме майстори от Радуил. Всъщност още нещо интересно. Правихме един празник в Горна Баня, където заедно с нашия приятел Марин Лесев, който е най-големия колекционер на кулинарни книги, възродихме една рецепта, която е била популярна преди 100 години в селата между София и Перник. Да. Тогава е нямало овче купел Горна Баня. Това е горнобанско кюфте с прас. О, звучи много добре. Специално е, направихме рецептата. Кое му е така уникалното? Съставките на месото и подправките и пръза, който се слага и начина по който се наситнява. А те кюфтета са по-големи такива, двойни, нали? Да, сериозно. И всъщност, да, голям интерес имаше около, колко може би, над 300-400 човека дойдоха да видят. И това го комбинирахме пък с Боб по-радуилски, защото майстор ни беше от Радуил. Да. И стана една много добра комбинация. Та за Смилян, като ви казах, 7000 човека, предната вечер, ще ви излъжа в точните цифри, но мисля, че 13 вола, и може би още толкова овце са били приготвени в казаните на селото. Да. С доброволци, с майстори цяла вечер. А това знам, че ние нали, работим с нашите майстори, като дойдат, ние не готвим, те готвят, но това да изчистиш една овца, да я нарежеш, да я свариш. Трудоемко организация. А това когато става дума за 20 животни, но там 7000 човека наистина. Това е впечатляващо. Така е. Като погледнем назад във времето, винаги е казано жената готви, жената меси, за да се стигне до готвенето, задължително трябва и мъжа да вземе участие за това. Доколкото знам, сега ще попитам дали съм права, доколкото знам, дори и за великденските хлябове, за козунаците, е трябвало да участват мъжете, защото е било много трудна работа и са взимали участие дори и младите мъже, които не са на работа в момента. Това блъскането на тестото ли? Какво? Да, то трябва 100 пъти да се удари и така. Да, аз нямам впечатление за това, нямам идея. Чувала съм статистиката, за това, да. Великден е достатъчно далеч, ще го проверим. Даже вчера си говорихме с един от страхотните фестивали в Северна България. Те пък правят такива много хубави козунаци. Да. Те със сигурност ще знаят, нали? Е, за там трябва също да се иска да ги поканим. Да. Да, и да. Другата ни е, така, ние имаме плани за следващата година. Много ни се иска да направим едно хубаво златоградско чеверме тук в София. Да. Ние си говорим с кмета на Златоград, но това вече може би година мина, който си е направил ни страхотни огнища и съоръжения, които могат да го въртят това нещо по хубав начин. Там на место в Златоград? Те са преместваеми, да. Даже наскоро си говорихме, че е направил апгрейд, нали, защото пък там топлината, която идва отдолу, тя се разпръсква, нали, трябва по някакъв начин да запазиш топлината. Да. Защото то не е на електричество, то е с дърва и с въглища. България е пълна с интересни такива неща, които хората биха могли да опитат на тези кулинарни празници. Ако отидат в съответното населено място, сигурно ще има кой да им приготви. Но пък на празника е малко по-весело. Е, така е. Знаете ли какво ми идва на акъл сега да ви кажа? Че може... Да ни подава информация, Стоян, какво предстои. Да, ето. Защото ще бъде интересно и ще могат хората да знаят веднъж месечно какво предстои следващия месец, кой празник може... Да, някой, като по-основен. Да. И така можеш веднъж месечно да казваш на хората и така по този начин те да разбират. Защото... Да ги запознаваме. Точно така. Сега, ако не можеш да отидеш, поне да знаеш какво се предлага там, ще отидеш друг път. Това кюфте с праса, аз за пръв път го чувам. И аз за пръв път чувам, а трябва да го намеря. Е, трябва му от 100 години рецепт откъде. Честно, имам месо са тия дни. Но нищо де. Информация в нета нямаше за него, но колегата Марин се зарови така в старите книги. Ами най-хубавото. Тетрадките. Ти знаеш, че аз имам тетрадки от баба ми, в които си е изписвала
Между другото, той скоро си говорихме с него. Той някои от книгите ги преиздава, нали, дали фототипно издание или... И каза, че има и голям интерес към тетрадки. Т.е. той събира и тетрадки, нали, от антиквари, от такива неща. И даже хората някой път, виждал е такива добри примери в чужбина, нали, как обичат да четат, нали, те снимани тетрадки. Да, разбира се. И нещо, което е много интересна книга, ни попадна наскоро и се ни се иска в София да направим нещо с кухнята на София. Буржуазната кухня от 40-те години. Да. Едно ново издание на един от журналистите в... Един от големите вестници в България. Много интересна. И така, и имаме още много планове. Миналата седмица пък беше празника на Еленския бут, който е бил страхотен. Да. Ние не успяхме да отидем, че имахме други събития. Но и там се събраха много така хора. Там също местните хора се сдружават, правят така, че да... Нали, на един такъв празник има 5-6 хиляди човека. Да. Има много хора, които участват, като продават своята продукция и изложители, но го правят така, че първо местните фирми и местните производители да могат да... Да реализират, да се представят. Да реализират и тогава, да. Ами така е редно. Но то е свързано и с тежка организация. Тия хора трябва да има къде да преспът, пък движение, инфраструктура, нали? Не е просто така, дай ще го направим на онехълм сега. Така е, да. Примерно априлци миналата година, в началото на тази година, празника на сланината и на ракията, страхотно. Тук но... си, ти си за този празник. Да, града да. Е малък. Аз съм там. Отбива движението още в началото, нали? Тоест, има си неудобства, които хората, нали, ако не посещават редовно такива... Някой се сърдат, казваш. Те се сърдят до момента, в който отидат. Еми, то пък за да стигнеш. Докато стигнеш до някъде, трябва пък да минеш през нещо. Да. Не може всичко да бъде толкова лесно. Така е. Да. Така е. Много добър пример, нали, само и с това да завърши, фестивал и на Троянската слива. Едно време беше на ракията, сега е на сливата. Да. Чудесно организиран, местни производители, нали, на стоки, на храни, на ракия, те са там. Да. Защото има някои празници и фестивали, където виждаме половината от нещата са купени от... Което не е... Което не е окей, да. Нали, не, нещата, не е това смисъл. Нещата, които са пластмасови и ефтили, нали? Да. Няма смисъл, да. Ами, аз благодаря. Така чак да прегладна. Да. Декември ще се видим със сигурност. Супер, да. Това е идеята. Аз ще се опитам даже на някои по-интересните такива, които можем да запишем и нещо кратко от човек, това който го супер, организира, който е местен супер. Човек, да, който пък да каже. Благодарим ти, успех и ще се видим благодарим. След рекламите. И аз ви благодаря. Преглъщаме, но не в ефир. Абе, ние не може ли тук да си приготвим едно като барбекю лекичко? Е, тук ли? Е, сега няма да... Да, мобилно. На газ, така. Кюфтенца, нещо. Така дим в ефир да има и да се чува. Звука и аромата, те правят половината от стимулацията въобще. Почваш, нали? Давай. Ще умесим по едно кюфте в понеделник. Сега обаче цепиме напред в предаването. При нас е вече Николая. Здравей, добре дошла. Здравейте. Много ни е интересно какво си ни приготвила в истина или пълни глупости. И да видим как се е справила Влади, нашата репортерка. Обаче преди това искам да те върна. Беше ни обещала Ники миналата седмица един няколко думи, едно репортаж за чайната компания. Точно. Нашите приятели, което подай ми молите един чай да сдъвча. Имаме ли приготвено нещо, което да ми покажеш? Да, по време на изложението в Интерекспо Център направихме един кратък репортаж. В него се разказват за чайовите, за техните функции, така че, както ви обещах, нека да го видим. Да. Намираме се пред щанда на Българска чайна компания, където можем да открием най-различни чайове, функционални, за имунитет, за безсъние, например. В ръката си държа така подходящия за сезона чай, който е за подсилване на имунната система. Какви още видове чайове имат и какво ново може да опитаме, сега ще ни разкажат. Здравейте! Нека да приключим нека да продължим с темата за чайовете за имунитет. По принцип, слоган на нашата фирма е: за всяка болка има билка и предлагаме чайове за здраве. Имаме различни разработки съвместно с медицински център Фитолек. Така интересни за йога обществото чайове чакра, които са в биоразградими пирамидки и са за основни, всъщност не за основните, а за чакрите в човешкото тяло, 7 на брой. За всяка чакра има отделен чай. Тоест, когато
имате проблем с някоя чакра, с съответните упражнения и с пиене на чай, се предполага, че този проблем би могъл в не много дълго време да изчезне. Също с медицински център Фитолек са ни разработени чайовете Фитолек, които са за най-различни така проблеми с състоянието на човешкия организъм. Най-употребяваните чайове са бронхо, ехинацея, който е за грипни състояния, имуно, както вие вече казахте, нали, който е много подходящ за сезона, глюко, много подходящ за диабетици тип 2. Имаме чай за сърцето, детокс, който е също добър за човешкия организъм и за много най-различни други състояния. Топ чайовете ни в момента са грация или чай, който е за третиране на воден целулит. Мисля, че всички дами биха се впечатлили. Да. Чай Femo Max, който е за най-различни проблеми на женската полова система. Офталмо, който е един от малкото чайове на българския пазар за очите. И също така и за подобряване на оросяването на мозъка. Друго, какво мога да кажа? В смисъл, серията Ginger, може би всички я познавате. Това е Gingifil плюс някаква добавка. Също чайове, особено подходящи за повишаване на имунитета. Имаме чайове най-различни за лайка, матучи, на мента в най-различен вид опаковки. Какво друго бих могла още да кажа? Ами факт е, че ви имате доста разнообразни чайове. Част от тях, гостите на сутрешния блок, всяка сутрин могат да опитат. Така че благодарим ви за всичко, което ни разказахте. Ще очакваме да ни дойдете на гости в студиото, за да, когато пуснете нов чай, да ни кажете какво можем да опитаме ново. Благодаря много. Мале, колко видове чайове не се бях замисляла. Не съм подозирал, че толкова съществуват. Видях един за простатата, явно ще трябва да си взема, защото не знаеш над определени години като превенция. Видях един за мозъка, ако искаш ще взема. За мен. Еми, ще ти взема. Аз ще взема един за мозък задължително. Най-ми хареса чай за всичко. Затова, ние направо си взема този за всичко. Да. Ама знаеш, в моята рубрика веднъж ще запознах с билките. Колко са разнообразни, колко са многобройни в България и за колко много неща се ползват, така че страхотно е това. А ние даже и не знаем предназначението на тези билки. Точно така, да. Да, сега особено в сезона на настинките е добре да пием повече ехинацея, както изброи тя за фацилване на имунната система, така че чая винаги има с какво да помогне. Точно да. Така. Разнообразието. Сега обаче продължаваме. С ти ни обеща нещо за бикове, си спомням за червен цвят. Влади Тореадора. Влади Тореадора, да. Абсолютно правилно си запомнила. Да, днес е време в истина ли пълни глупости да си говорим за бика и мита. Дали той наистина се дразни от червения цвят? Имаше супер забавни отговори в анкетата. Така че направо нека видим какво мислят хората за бика. Здравейте! Вие сте с Истина или пълни глупости и с мен Владислава. Днес ще разберем, вярват ли хората, че биковете се агресират от червения цвят? Според вас, истина ли е или пълни глупости митът, че бикът се агресира от червения цвят? Не. А, да, да. Истина е според вас? Истина е, да. Не. Доколкото знам от самото движение. Поне така съм чувал. О, не, това е мит. Мисля. Истина ли е митът, че биковете се агресират от червения цвят? А, това не е вярно. Те от самото движение на... На мантията. На плътът. Да, на плътът. На това се дразнят. Самото червено е, за да привлича внимание към публиката. Се вижда по-далече. Вие реално може да видите кадри, че има и матадори с сини флащове. Нали, червеното е просто стигма. Е, истина е, защото коридата... Тореадора е с червената престилка, смисъл. Как? Други мнения? Еми, според мен по-скоро е обратното, защото той не се агресира само от червения цвят, той се агресира от почти всички цветове. От тези, които той се агресира. Просто се агресира от цветовете.
О, това е лъжа, това някой ме беше питал, знам, че е лъжа. Да, това също знам, че е лъжа. Знам, че това е мит. Мит е. Според вас, истина ли е или пълни глупости митът, че бикът се агресира от червения цвят? Според мен не. Не знам. Истина. Според теб е истина? Да. Вярно е. Мен ме е гонил даже. Гонил те е бик? Да, на село. Бях с червена тениска на ЦСКА. Ама съм за Левски иначе. А според теб истина ли е или пълни глупости митът, че бикът се агресира от червения цвят? Това е мит. Глупост. Глупост. Казвам, момчето, глупост. Според мен е вярно. Вярно е според. Да. Според мен е мит. Мит. Може би истина. Може би истина. Ми мисля, че е истина. Ами и мита. Според мен е истина. Много, много разнопосочни пак. Да, може би да, може би не според други. Както чухме, едно момче даже го е гонил бик, да. Нали, с тениска на ЦСКА, но всъщност имаше хора, които бяха убедени, всъщност, че това е мит. Вие какво смятате? Ми кажете. Аз смятам, че да, истина, да, дразни го червения цвят. Аз ще кажа две неща. Първо, животните са далтонисти и той въобще няма идея червен ли е цвета. Второ, дразни го движението. Нали сме виждали и коментирахме, че понякога плаща е съвсем друг цвят. Лилаво, жълто. И аз ще кажа две неща. Да, па, след като. Добре, ако искате да видим дали Стефан е прав, защото аз съм ви подготвила информация, видеоклип, в който ще научим истина. Еми да, може от пак и аз пак. Да съм права. Ами да, ще видим. Айде да ти видим. Ти винаги си права, нека и аз един път да съм. Нека видим отговор. Наистина ли биковете мразят червеното? Смята се, че биковете реагират агресивно на алени нюанси. Всъщност това не е така. Заедно с всички останали представители на говеда, те страдат от цветна слепота. Тогава защо биковете не харесват червеното, ако наистина не могат да го различат? Разрушаването на мита е през 2007 година. Discovery Channel тестват жив бик в три отделни експеримента. Целта им е да разберат защо биковете не харесват червения цвят и дали наистина е така. Същността на първия експеримент е следната. На стадиона са инсталирани три неподвижни знамена от червено, синьо и бяло. Животното напада и трите, независимо от сянката. Следват три манекена и отново безразборният бик не остави никой без надзор. И накрая идва времето за живи хора. На арената има трима души, единият в червено стои неподвижно, а другите двама каубои се движат в кръг. Бикът започнал да преследва движещите се смелчаци и игнорирал неподвижния червен. Испанските матадори започнали да използват малка червена наметка в бикоборството в началото на 17 век. От тогава вероятно хората са решили, че именно тази сянка превръща мирното животно в истински звяр. В заключение, не червеният цвят, а специфичните движения привличат вниманието и дразнят бика. Червеният цвят е бил избран преди векове, за да не е толкова забележима по плата кръвта на бика. Да, ти стисна ръката. Да. Винаги. Заключение. Можем да кажем, че не червеният цвят, а просто самото движение дразни бика. И наистина този тип говеда не различават цветовете. Така че са далтонисти. Да. Значи аз, понеже аз трудно различавам цветовете, говедо ли ме наречи Николай? Не. Ние сега шегуваме се, всичко окей. Okay. Първо знаем, че това вече е забранено, нали, като отношение към животните нехуманно. Коридите вече са част от миналото. Да. Може би, ние не знаем какво става в главата, може би има някакво усещане за цветове, по друг начин, по който виждаме ние, най-вероятно. Да, но искам да ви разкажа една история, поздравявайки моите приятели от Трън и региона, която знам от тях. Знаеш, че там част от поминъка е да си гледаш така жива стока, която в даден момент да си приготвиш за трапезата. Идва момента, в който едно семейство ще си коли бика. Значи има специалисти, които го правят, това не е за всеки, има си процедура, която се прави. Не успява да се направи тази процедура с въпросния бик,
И хората си казват, абе, си го оправим ние сами. Сами ще си го заколим. Да. Така. Говорим за бик, който е над половин тон. 600-700 кг. Тластини там няма. Независимо, че нали, тревопасните били не знам какви, виждал ли си лъв да даде трева, усита работа, бика е сериозно животно. Започват процедурата, аз не знам как да го обясна не касапски, но така или иначе не успяват да го умъртвят. И в този момент настъпва един погром. Това животно се мобилизира вече за да запази живота си. Нали? То вижда какво му се случва. Струтва постройката, в която се случва това нещо. Тя нали, не е особено силно укрепена. Почва да бяга по улицата, по която всички хора се пръсват, бягат, катерят се по огради, по дървета. И каквото докопа, просто с тия движения, които видяхме и тук на рогата, троши от сорта на дървен стълб, такъв телеграфски стълб. Каквото добара, да. Каквото добара. Бута довари, бута... докато стане така, че постига си целта най-накрая, нали? Бива убито животното, но там, откъдето е минал, просто мога да проследиш пътеката по пътя, през дворовете, няма здраво място, каквото е докопано. Тук нямайте съмнение, че попадне ли човек под копита, пред друга, просто само да мине през него, оставяш на место. Така че въобще не са, тия са били големи смелчаци, матадорите. Но и тук не е за подценяване това, което ние правим. А това, което разказваш, ми напомня за един празник в Испания. Да. Той има ли го още този празник? Празника, в който да хората започват бикали. Да бягат, пускат, ама не един. По едни тесни бика, улички. Да, два бика или три бика пускат и всички хора се юрват да бягат. Да. Търсачите на адреналин. Не чух обаче нещо. Казват ми как се казва, но... Да. Ясно, сещаме се за това. Има кадри от него непрекъснато. Сега не знам, може би пак го има, защото там няма причиняване на смърт на животното. Няма, не, ти просто бягаш от него. Ако успееш да избягаш, може пък да има причиняване на смърт на някои от участниците, защото... По-скоро. Да, то стига само да претича през тебе. То стига само това пред тебе да тича по-бавно от тебе. Да. Нали? То тогава имаш проблем веднага. Има един вид такъв, двама се разхождат в гората и виждат следи от мечка. И някак си установява, че е наблизо. И единия се навежда и почва да си стяга връзките на обувките. И други казва, какво мислиш, че ще надбягаш ли? Какво се стягаш? Да. Не, важно е да надбягам теб. Да, това е по-важно. Да те паря теб. Ами, Николай, благодаря ти. Беше много интересно така и полезно. Пак разбрахме интересни неща. Ето, че аз загубих днес в тази битка. Ти никога не губиш, ние сме един отбор. Да. Така, имаме ли информация за следващите или ще ни оставиш неведение? Не, добре. Няма да издавам. Очаквайте следващия петък. Отново истина ли пълни глупости? Подготвила съм интересно нещо. Да видим дали идеално. Сте обаче искам да дойдеш с Влади, да си поговорим и с нея, да я представим на зрителите. Да, така смятам. Нашето лице на терен, да видим кой стои зад името Владислава. Да, и за мен ще бъде интересно. А сега, вие, уважаеми зрители, се подгответе за ежегодния благотворителен бал на ансамбъл Българе. Скъпи приятели, отново ни предстои най-грандиозното, превърнало се вече в традиционно събитие, годишният благотворителен бал на Фондация Българе. Благодарение на тези балове бяха създадени залата за репетиции на ансамбъл Българе, спектакълът Осмото чудо, детският ансамбъл Малките Българе и други. На благотворителното събитие ще бъдат представени уникални картини, изобразяващи моменти от спектакъла, по който национален фолклорен ансамбъл Българе работи «Черноморски пирати». Предстои неповторимо събитие и ще се радваме, ако сте част от него. Заповядайте на 23 ноември 2023 година, четвъртък, от 19 часа в зала Диамант в хотел Рамада, булевард Княгиня Мария Луиза, номер 131. Цена на куверта 150 лева. По-малко от седмица, така ли се пада? Другия четвъртък. Мама Мариана имала шапка с едно перце. Не знам защо. Ами края на седмицата. То меден загорски гласец. Чакай, края на седмицата имаме още цял ден. То е в началото на последния ден сме на седмицата. Благодаря ти за това напомняне. Нека така да се мобилизираме още известно време. Я чуй как ще мобилизирам аз сега с една новина. Помислих с прес, това не е прес папие, ми става папка. Не. Да не никога заходиш. Не бих си позволила. Само ще ти кажа, че Ким Кардашиан е мъж на годината. Ако искаш. Да.
Не, не искам. Не искаш. искам, не мога да е жена на годината, защо? Не е мъж на годината, ето реалити звездата, която от известно време се води предприемач и заради тези си дейности печели награда Man of the Year. Ето. И украси корицата на списанието дори. Не е само спечелила и да не се коментира това. Да. Изобщо си се слага и в списанието. Официално ти това. Интервюто, което даде пред изданието, обхвана широк кръг от теми, от бизнеса й за бельо и спортни дрехи. През семейството и развода й до покойния и баща Робърт Кардашиан. За всичко са говорили в това интервю. За мен е интересно докъде стигна еманципацията на жените, за да станат мъж на годината. Ама тя, ме ме съмнява, Дани, тя да се е заявила и да се е номинирала в тази категория на списание. Не, тя, не, ти не се номинираш сам. Да. Със сигурност някой те номинира. Така, че... И вероятно като предприемач са попада. Харесали нейните качества. Ами, те да, сигурно гледат, може би, прогреса на дадена фирма, оборотите и попадаш в някаква класация. Сега тя като е начало. Малко странно тук, ама всички се възползват от тази ситуация. Е, да. Али, за списанието е такова... Абе, изобщо е интересно по друг... Бе, много ми е странно, да ти кажа. Добре, не го подкрепяме. Ами... Що не станах аз мъж на годината, ами Ким Кардашиан? Нали? Не знам. Тук само с това я бия, че съм мъж. Вече би трябвало... Ти вече си я бил. Да. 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 Е, но, така е. Тя ме бие по 101 параграф и вероятно от GQ това са взели под внимание. Аз ще ти кажа една интересна новина от Колумбия, но не е с такъв бял прахообразен оттенък, какъвто веднага си мислиш ти. Макар, че косвено има връзка. Ще ти говоря за хипопотамите на Пабло Ескобар. Mm-hmm. Най-вероятно не си го чувал като определение. Но, когато е бил в пика си, Пабло Ескобар, угаждал си е човека, както казахме, има пари, угажда си. Да. И си е направил един частен като зоопарк, mm-hmm. в който си е внесъл, може би незаконно, хипопотами. Тия хипопотами обаче, той е вече покоен, бизнесът е ясно, че е ликвидиран, да предположим. Сигурно има някакви наследници, но така или иначе хипопотамите остават. Освен, че остават, тия хипопотами се възпроизвеждат. Стига се дори до инцидент преди години, когато един от тях, избягвайки там от някакво семпло ограждение, това, което говорихме за бика, че троши всичко като сламки, представи си хипопотама, как е минал през някаква оградка и е нахлул в двора на училище. Тоест, пряка заплаха за човешки животи. Да. Не могат да ги убият тия животни. Сигурно няма къде да ги разпространят по зоопарк или знам някакви паркове. И решението, което е взело колумбийското правителство, е да почне да ги кастрират. Що се сетили след 20 години за това нещо, не мога да ти кажа. Но някоя мъдра глава е взела решение да се занимават с това. Сега аз ще рискувам и ще си задам въпроса, въпреки че помня един въпрос, така като зададох за Китай. За какво са му тия хипопотами? Еми, кефил се човека. Сега... Кефил се на хипопотами. Еми, сигурно, не съм разговарял с Пабло Ескобар и вече нямам възможност. Човек е покоен. Но... Ама даде, много е странно. Еми, странно е. Той, да. Понеже нищо друго не му е странно, да, има пари, от хипопотами. Угажда, има пари, по 40 хипопотама годишно ще се кастрират. Значи смятай колко са тия хипопотами. Той човек. Тия в Африка, ако намалеят и го закъсат, могат да им да изнесат обратно, да им изнесат обратно хипопотами. Ами странна работа, Дани. Ами, странно е, да. Обаче пък не е странно, че Джорджо Армани, който вече е на 89 години, е завършил неговото завещание. Знае точно как ще протича работата след неговото кончина. Да, точно така. И всичко е разпределил и е готово. За точно в 10 нещо не е ли? За точно в 10 не е. Нищо. Не е оставил нищо. Еми. Собствеността ще бъде поделена между малка група хора. Армани. Вероятно няма да излезе на фондовите пазари поне 5 години. Да. Защо? Какво значи да излезе на фондовите пазари? Ами да се даде достъп на други хора да да могат закупат. Да закупат... Да, да станат като да. Съсобственици. Ами ето виж, той не иска това, което... Еми не иска, иска да се запази. Знаеш ли, преди години бяхме така няколко приятелски семейства на една почивка в Тоскана. В едно имение, в което има много стари такива сгради от преди 200 години. Mm-hmm. Италианската архитектура, красотата си я представяш. Всичко е съхранено. Те са собственост на една изключително богата и влиятелна фамилия, която се занимава с производство на вино. И на 100 неща, но вино най-много. Антинори. Фамилията Антинори. Когато стария
Антинори, основоположника, да. Кръстника, пак е такъв, наближава такъв момент и той си оформя завещанието. Оставя всичко на, примерно, двете си дъщери, не съм сигурен да. Са точно бройката. А той няма деца. Този да. Няма, но онзи казва, всичко оставям на теб и на теб. Това така, активи, така. Винопроизводство, еди какво си. И нямате право 100 години да продавате нищо от имота, недвижимото имущество. Не да разбрахте. Нали, бизнеса да си го управляват. Там си има хора, знаещи, управители и така. Наследство е това. И то невероятно. И то минаваш през две поколения. Нали, mm-hmm. Това отива до даже и повече, какви две поколения. 100 години ти минаваш през пет поколения. И неговите деца по същия начин ще го направят и това ще остане в техния род. Да, докато не дай Боже се появи през 2180 година черната овца, някой Джакомо. Винаги има такива сетки. Който пропивайки се казва, я да разпродам всичко за няколко милиона. Лас Вегас, това. Ние пък това черна история написахме. Може хората да го развият, да го съхранят и да имат това съзнание. Аз нямам време за точно в 10, като гледам. Нямаш време, да. Добре, че ти си ударила на точно в 10. Да. Трябва да приключваме за петък. Нещо да разкажа смешно или няма какво? Разкажи ми нещо. Сигурно разкажа. Аз ще го разкажа тефир. Не съм подготвен и сега гледате как ме фашна тук на кръстпанци. Аз не съм забравила и онези две неща, които трябва да ти кажа. Нека ти кажа две неща. На теб две неща, а пък на нашите зрители едно нещо, понеделник, точно 10. И броим звездите в тъмното небе. Често без да знаем накъде и така полека времето върви бавно от начало. Никай. Добрият вкус и качество. Традиция за вашата трапеза. Хаусбранд. За тези, които разбират.